Гледайте новото видео на Егон Чолокян. В него той обяснява защо тези катаклизми нарастват, урагани, бури, торнада по целия свят. Както виждате, може би ви попадат видеа в социалните мрежи за торнадота, урагани, бури и така нататък, включително гръмотевични с градушки и така нататък. Това не е случайен процес, той само ще нараства. За него си има обяснение. Егон Чолокян го дава в видеото. Накратко, трябва да се изпусне напрежението в недрата на планетата. Това може да стане на територията на Сибир, защото там има огромен магматичен плюм, т.е. камера с магма в огромно количество. Тази камера може да освободи напрежението на планетата и планетата да спре да се нагрява и да се случват всички тези катаклизми. Защото и земетресенията, и бурите, и ураганите, и торнадотата са вследствие на това налягане, което се покачва от магмата в недрата на планетата. Учените от АЛЛАТРА имат решение, Егон Чолокян го дава, нарича се дегазация. На територията на Сибир дълги години е работило експериментално такова устройство, което е облегчавало, смекчавало тези процеси. Т.е. помагало е особено на територията на Русия, но и на целия свят катаклизмите да не бъдат толкова сериозни, т.е. спечелени са ни години време, но след като забраняват движението АЛЛАТРА на територията на Русия, това устройство е било изнесено от територията на Русия и в момента целият блясък на процесите с катаклизмите го виждаме на лице. Ако тази прогресия продължи, не ни чака нищо добро. Последното изригване на сибирският магматичен плюм е било преди 250 милиона години. Това всичко е завършило с унищожение на планетата. Близо 90% от всичко живо е загинало. Ние се движим с бързи темпове към този сценарий и това нещо може да се реализира както преди 250 милиона години, в близките години. Не искам да плаша никой, но това са научни факти. АЛЛАТРА има цял доклад за магматичният сибирски плюм, има отделен доклад за климата, можете да ги прочетете. Важното е, че решение има. Лошото е, че на тези учени, които знаят какво трябва да се направи и може да се направи, им е забранено достъпа до Сибир, т.е. данни от магматичния плюм от Сибир, какво се случва. Давайте да направим тази тема viral, както се казва, за да могат да чуят всички и политици, и хора, които зависят решенията да се вземат от тях. Поне те да знам, ако искат руснаците сами да решат този проблем, макар че малко трудничко, но давайте да ги подканим или поне да дадат достъп на тези учени, които вече знаят и имат готови решения, да разполагат с тези данни от сибирският магматичен плюм. Той даже в видеото си се обръща с молба към всичките учени по света, към всички политици и им казва: хора, спрете да репресирате АЛЛАТРА, дайте ни достъп до Сибир, за да можем да решим проблема, който касае цялото човечество, а ние в замяна ще демонстрираме как, забележете, се прави в вакуум солен кристал. Т.е. от вакуума, от нищото да се появи солен кристал. Т.е. учените от АЛЛАТРА разполагат с знания как да се създаде материя от нищото. Това преобръща законите на физиката, познатата ни, и дава на човечеството огромен тласък в развитието. Няма да задълбавам повече, гледайте видеото и давайте да разпространим тази информация.